искате Майнкрафт безплатно или пък искате Майнкрафт джаба, защото Bedrock не ви работи толкова добре, нали? Не ви работи толкова добре. Направеното видео сте. Чули ли сте се как да се инсталираме Майнкрафт джаба, а не Майнкрафт Bedrock Edition? Много лесно. Пишеме, ако искате, това също е безплатно приложение, така че ако искате да играете Майнкрафт, това приложение е за вас. Отваряте, играете. И веднага зареждате. Зарежда ви играта. Влизам си тук в някой свят. Ето. Можете и по-нова версия. Аз такава предпочитам. Win minute. Ама аз съм на survival. Чакай малко. Аз па на survival. Аз съм на creative. Защо? Странно. Чакайте, тук да не си... Между другото, аз гледайте с колко FPS съм само. Както виждате, това си е Minecraft Java. Ако пък не искате така с пипане да играете, можете с мишка. Само че трябва да се върнете в менюто, за да я пуснете. Играта си е като на компютър. Благодаря, че гледахте това видео. Нека да ви обясня контролите. Този отгоре е за чата. Този е дебъг да ви показва колко там, каквото е. Можете да напишете нещо в чата като съобщение. Тук на таб не знам какво е. Това е за сменяне на камера. Абонирайте се за още видеа. Така се сменят камерата и показват така някои ютубъри. Другата страна е мишката, обясних ви за какво е. Така идва и майл. Тук това е за клюпане, където преди малко го използвах, за да ви покажа и това. Чакайте. Тук сега не знам за какво е. Това е за да не се виждате неща и тук можете да видите с колко FPS ми върви отгоре. Тук е инвентара. Ще ми заметна традиция, след малко ще го запаля. Само че ми трябва и нещо, с което да го запаля. Чакайте, ще забравих каквото ми трябваше, за да го запаля. Ето го. Я да видим на колко ще се свали FPS-а, ако TNT гръмне. Както виждате с 60 FPS съм някъде, не с 90. Хоп. Оп. Безплатна Майнкрафт. Тази много по-добре върви. С 3 до 34 FPS. Не кой знае колко по-надолу. Вие можете да си го направите на български, но буквите ще се смалят. Инвентара ви ще бъде малко по-малък, затова аз не ползвам български букви, както виждате. Тук можете да видите всичко. Чакайте само да видя нещо. Къпа има ли? Апдейт. Както виждате, достига 0 чанка и вървим чак до 100.
Нагоре, ако се вдигна, стига чак до 300 FPS. Ако се вдигна нагоре, гледайте какво става. Нагоре доколко се вдига. До 300. Ще вдигна ли 400? Опитах се да вдигна 400 и стана. Горе да не бида. Ама си е добра игра като за Java Edition. Върви добре. И това е всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. На мен даже ми хареса видеото, което правя. Ако на вас ви е харесало, абонирайте се, за да стигнем нашата цел сега, която е 1000 абонати. А следващата ни цел ще бъде 100 000. Разбира се, с изключение, ако стигнем пък 10 милиона, вече ще снимем малко по-рано, малко като ме взимат може, като си тръгвам от училище, ще снимам. Ако изкараме 1 милион абонати, доста често ще снимам. Това да го запомните. И това е всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало това. И